както за наши сватбата. Тъй като днес първокласниците са най-важните в училище, поздрав от кметството към учениците и към всички, понеже изпуснах да поздравя всички, нали? Имам приятното задължение от името на кмета и кметство село Войника по случай първия учебен ден да поздравя всички ученици и учители и услужващ персонал с добре дошли днес на днешния ден и да кажа няколко думи. Обаче закъснях, изпуснах този момент като начало. Скъпи ученици, учители и родители и гости, от името на кметството искам да честитим първият учебен ден, 15 септември, който посвещаваме на тържеството на духа и знанието. Този ден събира в едно безгрижието на младостта и опита на мъдростта. Той символизира стремежа на българина към духовност, наука и просвещение. Скъпи първокласници, обръщам се към вас, които за първи път ще прекрачате прага на училището. Подайте с вяра и доверие ръка на своите учители, които ще ви поведат по пътя на мъдростта и знанието. Пожелавам ви щастливо детство и успехи в учението. Учители, на вас пожелавам неуморно да създавате и да пазите богатството за всяко учебно заведение и неговите възпитаници. На вас, родители, пожелавам да бъдете по-близо до децата си, за да ги подготвите заедно с техните учители за старта им в живота. Всяка нова учебна година е трудна, но именно преодоляването на препятствията прави постиженията по-скъпи. Нека 15 септември остане най-вълнуващия ден за вас, защото всичко започва от знанието. На добър час! Я се вълнувам като учениците! Бих искала и аз да кажа няколко думи, тъй като добре дошли на всички малки ученици в нашето родно училище. Аз съм вашата учителка. Искам да се представя. Казвам се госпожа Снежана Василева. Аз ще ви уча тук в училище. Виждам, че в някои очички, някои детски очички има сълзички, някои са щастливи, някои не са, някои се плашат, но да се надяваме, че нататък ще идвате с желание, с любов и с нетърпение тук сутрин с училищните автобуси или без за нашето училище.